Град Монтерей, Нуево Леон, Мексико. Обичам те. И аз теб. И аз те обичам, скъпа. Радвам се, че съм тук с теб. И като се помисля, че толкова много те критикувах за произхода ти. Не е толкова зле. Прекрасно е. Искам да остана тук завинаги. Добре, но трябва да се обадиш на баща си. Сериозно, тук сме вече 2 месеца. Но той ми звъни постоянно всеки ден. Питаме дори и с какво съм облечена. Не можеш да отречеш, че е много готин, защото ти даде разрешение да останеш. Да. Много направи, защото майка ти говори с него страшно мило. Да. Мигел, пристигна нещо за теб. Казаха, че е спешно. Тук? Да, преди малко. Странно. Не, тук пише, че трябва да се обадя на този номер. Какво става? Това ли е всичко? Благодаря. Кажи ми какво става. Кажи ни. Мия, помниш ли томболата за ваканция на кривите? Да, и какво? Печелим! Всичко е уредено. Трябва само да им покажем това и толкова. Извинете, не искам да ви развалям купона, но кога е това пътуване? Утре започвате училище и мисля, че трябва да се простите с пътуването. Не може да идете, жалко. Съжалявам.